Je m'en fous. Жеманфу, разбира се. Аз не познавам толкова често не виждам хора, които знаят 5 езика. Говори 5 езика. Руски. Братле! Кам ти! Ако и вие като мен не знаете 5 езика, нека се направим преводач заедно, защото... Защото... Strong and beton, really. Импортираме Tkinter за графичен интерфейс, Deep Translator за превод, PCTS за Text-to-Speech и PlaySound за звука. Създаваме основния прозорец с размер 600 на 450, зареждаме всички налични езици и добавяме поле за въвеждане. Създаваме падащи менюта за избор на изходен и целеви език, като по дефолт слагаме български и английски. Добавяме поле за изходния превод, дефинираме функция Translate, която взима текста от входното поле, превежда го чрез Google Translator и го показва в изходното текстово поле. Правим функция Speak, която взима преведения текст, генерира временен MP3 файл с Google Text-to-Speech и го пуска с звуковия модул в отделна нишка. Добавяме бутони за превод и изговаряне на текста, накрая стартираме основния цикъл на приложението, за да се показва прозорецът и готово. Kunaia fasrileton kun vinan. Eikemin gemarret hinime jutanai.